и в страната, и в съседните държави Ливан, Йордания и Турция. И второто, дори по-важно, подкрепата на ООН за политическия процес в Женева. Според нас това е единственият начин да се започне един реален политически преход в страната, така че Сирия да стане дом на всички сирийци, да се запази разнообразието, многообразието в обществото и да се противопоставяме на Даеш или Ислямска държава. За момента това противопоставяне е по-скоро във военната плоскост, но в социалните и психологически аспекти трябва да се постигне същата победа, за да има бъдеще за страната. Нашата подкрепа като Европейски съюз е изключително важна за сирийската опозиция и участието, взетото участие в Женева в разговорите. Ние имаме и икономически лостове. Европейският съюз е готов да мобилизира ресурси, да работи с международни партньори, за да се мобилизират ресурсите, които са необходими, както и за бързото възстановяване на страната, но и за реализиране на едно условие за бъдещето, именно демократичния преход. Така че процесът върви, като италианка за мен е естествено да кажа, че всички пътища водят към Женева. Аз самата съм римлянка, така че този израз ми е много познат. Европейският съюз и държавите членки ще проведат тази конференция на 24-25 април в Брюксел. Ние ще бъдем един от съпредседателите. Това ще бъде една възможност да мобилизираме политическа подкрепа за процеса, който се ръководи от ООН, а и за хуманитарната помощ за сирийците, както в Сирия, така и в съседни държави. Вчера видях, че има ясно твърдо убеждение да се работи в тази посока съвместно, за да може Европейския съюз да намери решение на кризата, която премина през много трудни моменти и, за съжаление, съвсем не е приключила. Мисля, че с това мога да приключа и очаквам да чуя въпросите ви. Благодаря. Госпожо министър, аз искам да започна също с благодарности към Фредерика и към всички колеги, които бяха тук тези два дни. Наистина, това, че е неформален съвет, изцяло съм съгласна с Фредерика, не означава, че обсъжданията не са важни. Напротив, в неформална обстановка позволява да бъдем по-честни и да начертаваме много по-далечен план и перспективи пред важните за Европейския съюз политики, свързани с външната политика и сигурността. Няма как и аз да не започна с Западни Балкани и днешната среща. Така както и стратегията, която беше обявена и представена от Фредерика и Йоханес на 6 февруари, подчертава, ние трябва да имаме максимално близко сътрудничество в всичките сфери със страните от Западни Балкани и особено важно по отношение на сигурността и отбраната. Сигурността във всичките измерения. Сигурността, свързана с борбата с тероризма, с решаване на проблемите с мигрантската криза, но и сигурността, свързана с енергетиката, сигурно свързана с икономическо и социално развитие. Така че днес имахме възможност да обсъждаме сферите на действие със страните от Западни Балкани и Турция и да се съгласиме, че бихме искали да видим по-силно участие и ангажимент от тяхна страна в нашите мисии, но също така и по-силен ангажимент и участие от нас в създаване на капацитет, в подпомагане, в създаване на работещи институции, в подпомагане на тяхното икономическо развитие.
Вчера обсъждахме между нас 28-те представената от комисията стратегия за страните от Западни Балкани. Това, което беше подчертано и което считам аз, че е много важно в тази стратегия, е на първо място, че тя е много всеобхватна, тя е дългосрочна. В същото време тя е честна стратегия, защото не създава нереалистични очаквания и не прави никакви компромиси по отношение на нашите изисквания и критерии. Но в същото време е много конкретна, защото начертава 6 сфери на действие с много подробни, ние ги наричаме така, основни инициативи, които ще приближат страните от Западни Балкани към пълноправно членство на Европейския съюз. Разбира се, част от нас счита, че посочването на датата е нещо, което може да демотивира. Други считат, че датата не е амбициозна и трябва да бъде по-скорошна дата. Но така както и комисията няколко пъти, двамата комисари подчертаха, същото е мнението и на България, считаме, че тази дата е хоризонт. И тя дава големи възможности, който е готов по-рано с условията да бъде приет, но в никакъв случай не означава от друга страна, че настъпвайки на тази дата, ние ще направим компромиси с условията, които са ясни за всички. Това, което е много важно, според мен и беше подчертано вчера от, надявам се, така, поне моето впечатление беше от всичките колеги, е, че страните от Западни Балкани не са заден двор на Европа. Те са сърцето на Европа и част от Европа. И не е от интерес нито за страните от Западни Балкани, нито за страните членки на Европейския съюз да имаме така наречените сиви или черни дупки или страни, които са изолирани от процеса на европейската интеграция. Така че искам да благодаря наистина на комисията и на двамата комисари, които работиха по този документ. Знам, че не е било лесен процеса. И да ги поздравя още веднъж за неговата всеобхватност, обективност и в същото време амбициозност. Аз искам да кажа няколко думи за Сирия, защото темите бяха много добре подбрани и благодаря и на двата екипа, които работиха по тях. Са сигурност и тероризъм за страните от Западния Балкани, но в същото време и Сирия. Един от приоритетите по отношение на сигурността по време на нашето председателство е така наречените забравени конфликти. Забравени, защото те продължават толкова дълго, каквато е Сирия, както Фредерика каза, че понякога нито в публичното пространство е толкова така висок фокуса, нито медийно и се стига до там, че ние свикваме с тях. Сещаме се само тогава, когато ескалира напрежението. За радост, ние никога не забравяме Сирия на ниво съвет, но фактът е, че констатирайки, че в последните няколко седмици по-скоро има влошаване на ситуацията за сигурност, ние си мислихме, че вече сме на път да започнем възстановяване, означава, че всичките ние трябва да полагаме по-големи усилия, цялата демократична общност в преодоляването и справянето с тези конфликти. Искам да благодаря за организирането на тази конференция, която ще се състои април месец в Брюксел и тя ще даде възможност на всичките регионални играчи, да плюс Европейската комисия и ООН, да седнем заедно, честно да обсъдим какво от тук нататък следва за Сирия. Защото това е регионален конфликт, но с изключително широко глобално въздействие. Благодаря и сега сме готови да отговорим на вашите въпроси. Thank you very much. We'll start with... Благодаря. Започваме с въпросите. Моля да се представите себе си и медията, за която работите. Използвайте, моля, микрофоните. Госпожата. Thank you, Tonya Dimitrova, Bulgarian National Television. Благодаря ви, Българска национална телевизия. Въпроси и към министъра, и към комисаря на български.
Казвате, че има единодушие и подкрепа сред външните министри от Европейския съюз за стратегията за Западните Балкани. В тази посока можем ли да очакваме до края на българското председателство покана за дата за начало на преговори за някои от страните от региона? И въпрос за Турция, който е свързан и с Сирия. Обсъждахте ли турската операция в Сирия Маслинова клонка и предстоящата среща в края на март във Варна на ниво Европейски съюз Турция, означава ли стопляне на отношенията между Брюксел и Анкара? Сега по Западните Балкани, разбира се, че има един подход от страна на министрите за доброто приемане, добрата оценка на стратегията за Западните Балкани и всички елементи, които се съдържат в нея. Разбира се, и по време на българското председателство имаме възможност да работим и да напреднем по целия регион. Нещо, което искам да подчертая и което подчертах и миналата седмица в Страсбург и днес го повторихме и пред страните кандидатки, стратегията се отнася до целия регион, не създава различни категории, различни очаквания сред регионалните партньори, които имаме в Западните Балкани. И дори този хоризонт, който беше споменат от Екатерина, 2025 година, е реалистична, възможна перспектива. Това не е цел. Не само за двете страни, които в момента са в процес на преговори, но и по отношение на други страни, които могат да започнат да преговарят. Това лично е моето желание от сега до юни това да се случи. И това е на позиция, която има комисията, ще има съвета, но това е рамката, в която работим по-настояще. Знам, че тук имаме пълно сближаване в нашата работа. По отношение на Турция, да, обсъдихме турската операция, която беше проведена наскоро в Африн. Като Европейски съюз и държави членки изразихме през последните дни и седмици една тревога по отношение най-напред на цивилните жертви, за хуманитарните последствия от подобна операция, като в същото време признаваме легитимните опасения на Турция по отношение на сигурността. Но също така и във връзка с това, което се отнася до Европейския съюз, целта на военните операции трябва да продължи да бъде Даеш и също така другите терористични организации. Така че ние повторихме тази позиция и пред нашите турски приятели днес и смятам също така, че мога да се съглася с думите на господин Стивенсън вчера в Анкара за това, че приканваме нашите турски приятели да покажат сдържаност в военните операции, защото, както каза и Екатерина, виждаме и там, и в други части на Сирия през последните седмици влошаване, ескалация на военно ниво, нещо, което не е особено окуражаващо в настоящите обстоятелства. И ако мога да отговоря, т.е. това не е отговор на въпрос, но забравих да спомена нещо, което обсъдихме вчера в нашия дневен ред. Извинявам се за това. Но проведохме обсъждане за положението на Корейския полуостров в Северна Корея и имаме много стриктен режим на санкции в Европейския съюз по отношение на Северна Корея. Този режим ще продължи. Ние работим така, че да може да се поощрят и третите страни, така че те да могат да приложат съответните резолюции по сигурността на ООН. Но ние също така, като Европейски съюз, посочваме, че трябва да се запази и да се запази отворен дипломатическия път в последните дни с Олимпийските игри. Определено виждаме някои окуражаващи стъпки. Много добре знаем, че трябва да се види какво ще стане след приключването на Олимпийските игри. И това е нашето намерение, да работим с нашите партньори, да обсъдим всичко. Това стана и по време на обсъждане
обсъждането с ковети ние решихме да поканим външния министър на Южна Корея да присъства на една от следващите срещи в формация Съвет на външните министри в Брюксел, така че да можем да проучим заедно за това какви допълнителни усилия може да се положат, какъв допълнителен натиск, но и какви допълнителни дипломатически стъпки могат да се използват за в бъдеще, за да може да се постигне нашата цел. Само, може би, нещо на, по отношение на ситуацията в с мисията Маслинова клонка. Мисля, че Фредерика беше много ясна и това беше така общото послание на външните министри, осъзнавайки и разбирайки притесненията по отношение на сигурността. И днес и турския министър също имаше възможност да ни запознае. В същото време няма как да не изразим загриженост по отношение на възможностите за цивилни жертви там и също така евентуалните трудности пред Женевския процес. Така че важното е, че трябва да сме в координация с цялата глобална коалиция за борба с Даеш. Но мисля, че тя беше много изчерпателна по отношение на другия въпрос. Днес не сме обсъждали срещата на 26-ти, но това не е била и темата. Това е част от календара на българското председателство в формат Турция, България като президент, председателя на Европейската комисия и председателя на Европейския съвет. Габриела. Thank you, Gabriela Baczynska Reuters. Благодаря. Въпрос към госпожа Могерини. Вие имате ли представа горе-долу каква ще бъде необходимата хуманитарна помощ, която трябва да бъде мобилизирана през април? И най-общо Европейския съюз дава своята подкрепа на процеса. Той започна, но за толкова много години той не успя много да напредне, така че можем ли да откажем подкрепа за възстановяването, ако няма напредък в политическия процес? Така, какво може да направи повече Европейския съюз? Какво икономически, в икономическата сфера може да направи, за да се върви напред? Дали икономическите санкции към Русия могат да помогнат или нещо друго да се направи в това отношение? По първия въпрос, много е рано да поставим на масата, да цитираме някакви конкретни цифри или конкретни ангажименти, които ще бъдат поети по време на конференцията. Това ще бъде най-важната международна конференция тази година, на която ще бъдат поети конкретни ангажименти. И всичко това е изключително важно не само за Европа, но и за Сирия, и за целия регион. Да, разбира се, ние продължаваме да наблюдаваме ситуацията в Сирия. Както казахме, тя не се подобрява и трябва да продължаваме да мобилизираме международната общност и нейната солидарност, за да подпомогнем Сирия и сирийския народ. Също така разглеждаме по какъв начин се изпълняват ангажиментите поети миналата година. Нещо, което е много важно, защото е важно не само международните участници да поемат някакви ангажименти, но и да се види по какъв начин тези ангажименти са изпълнени от миналата година до сега. Тук участват не само Европа, ООН, регионалните фактори, но всички заедно през тези години мобилизираме и онези, които през годините са работили в Сирия. Миналата година над 70 международни делегации на министерско ниво участваха. Тази година се надяваме да постигнем същото и освен това се надяваме да се поемат повече ангажименти и се надяваме всички международни участници, регионални участници да поемат такива ангажименти. Но, както вече казах, ние все още работим по този въпрос, така че е много рано да цитирам конкретни цифри. По втория въпрос. Точно това беше целта на дискусията вчера. Заедно да помислим, да поговорим неформално, открито, откровено,
какво можем ние да направим като Европейски съюз и отделни държави, за да подпомогнем процеса в Женева. Никога не сме били активни. Ние, европейците, никога не сме били активни във военно отношение на място, но виждаме, че военните лостове не са достатъчни, за да напредва процеса. Казвали сме го от самото начало. Онова, по което ние даваме в процеса на ООН, е подкрепа за сирийската опозиция, която днес е по-обединена от всякога, и заедно с други регионални фактори подкрепяме сирийската опозиция. Следващата седмица в Брюксел пак ще имам среща с техни представители. Срещаме се с тях редовно. И, както вече казах, опозицията е по-обединена, по-подготвена за разговори, по-готова да се ангажира с процеса, който е единствената рамка, която е важна, за да се изпълнят резолюциите на Съвета за сигурност. Ние ежедневно работим в Женева. Това е част от нашето ежедневно усилие да подпомогнем преговорите. Разбира се, ние като европейци не можем да постигнем всичко, защото нямаме контакти с сирийския режим. Има санкции. Които се прилагат по отношение на сирийския режим, и то от известно време. Сега, през тези седмици, през тези дни, дори по-усилено от по-рано, участваме в разговори с регионалните фактори, които имат лостове и могат да влияят в Дамаск, за да е сигурно, че режимът действително ще бъде ангажиран с участие в разговорите в Женева. Това е в интерес на всички ни в момента. За да се гарантира, че процесът, който се ръководи от ООН, ще поеме по-друг курс и ще започне да се занимава с реалното съдържание на политическото споразумение. Така че ми се иска от сега до момента, когато ще се проведе конференцията в Брюксел, в международната общност да се говори не само за хуманитарна помощ, но и за реалното възстановяване на определени региони, които са жертва на ескалацията. За момента обаче ескалацията продължава. И ние бихме искали конференцията да се използва, за да се мобилизират ресурси с цел възстановяване, особено в районите, които са вече освободени от Даеш, но трябва да видим как стоят нещата на място. За момента обаче тенденцията е точно противоположната. И мисля, че народа на Сирия вече не иска война, той иска да се върне към нормалното си ежедневие. Заповядайте. Алексия Ваген. Захариева, какви са реалните шансове конкретно Македония и Албания в рамките на българското председателство да започнат преговорите за присъединяване към Европейския съюз? Благодаря за въпроса. Аз мисля, че и в първия въпрос имаше такъв елемент. Това, което е много важно за стратегията, че тя дава шанс на всичките държави. Но тук няма да говорим за стратегията, за нормалния ход на процеса по разширяване. Календарът предполага април месец да излезе доклада по отношение на всяка една от страните. Много се надявам, след което юни месец на съвет да се вземе решение за започване на преговори с Скопие, с Тирана. Считам, че има време, считам, че е много голяма вероятността това да се случи, и съм обнадеждена от дебатите, които не бяха пряко свързани с разширяване или с конкретни дати, но със сигурност това, което чух от дебатите вчера от колегите, обсъждайки стратегията, мисля, че има голям шанс това да се случи. Разбира се, двете държави трябва да работят много интензивно до тези дати, така че да могат да изпълнят условията за започване на преговори. Мисля, че шансът не е малък. Така както и Фредерика каза, ние двете бихме искали да видим това да се случи. Дамиан, please use the mic.
Hi, Damon Wake from Damien от агенция France Press. Вие споменахте сътрудничество в сферата на европейската отбрана. И вчера секретаря Матис каза, че трябва много ясно да се разбере и да се включи в документите каква е общата ни мисия съвместно с НАТО. Така че, както разбирам, вие като Европейски съюз не споменахте всичко това, което малко ми изненада. Ние имаме изискване да отговаряме само на въпроси, свързани с дневния ред, но днес темата за сигурността и отбраната беше също включена в дневния ред. Наистина имахме прекрасна среща онзи ден, вечерта в Брюксел с министрите на отбраната, както от страните от НАТО. Както се винаги, когато се срещат тези министри, те ни канят на работната си вечеря, за да говорим за сътрудничеството между НАТО и Европейския съюз, което е отлично. И както сме казвали и по-рано. Освен това, ние в дух на пълна прозрачност поделяме и усилията, които се правят по отношение на отбраната. Действително, прекрасно беше, че имахме възможност да обменим становища с нашите съюзници от НАТО и министрите на отбраната. Сътрудничеството в рамките на Европейския съюз се отнася и до държавите членки на Европейския съюз, но трябва да е сигурно, че НАТО и съюзниците в НАТО, особено тези, които не са членки на Европейския съюз, са действително ангажирани с това сътрудничество. Но какво се съдържа в Европейския договор? Според Лисабонския договор в член 42.7 държавите членки на НАТО са ангажирани със своята колективна отбрана. Това фигурира и в европейските договори, така че не е необходимо повече да се спекулира по тази тема. НАТО спомена този договор за Европейския съюз като договор, който на който се подчинява и това сътрудничество. Така че европейското сътрудничество в сферата на отбраната е не по-различно от колективната отбрана. И това е базата за нашето общо разбиране по темата. Въпреки това обаче, трябва да кажем, че всички въпроси по тези теми са на разположение на държавите членки, които не са членки, както и господин Столтенберг го спомена. И Европейския съюз може да направи много, за да се засили европейската отбрана, което пък засилва и отбраната в рамките на НАТО. Така че това винаги е било на дневен ред за нас. Обсъждането беше прекрасно. Още веднъж ще повторя. Действително много полезно беше. И Съединените щати твърдо изразиха своята подкрема за всичко, което прави Европейския съюз. Виждам, че има още много въпроси. Ще има възможност за още няколко, но моля да бъдете кратки. Госпожата тук и след това от другата страна. Заповядайте на микрофона, моля. We can't hear you. На микрофона. Speak to the, in the mic. Марта Младенова, Българско национално радио програма Хоризонт. Бих искала да ви попитам, по време на неформалните разговори, видяхте ли сигнали за сближаване на позициите и разрешаване на спора по темата с името на Македония? И бих си позволила да ви попитам и за Сърбия, тъй като част от страните членки виждат Сърбия в Сърбия по-сериозна готовност за присъединяване към Европейския съюз. Може ли обаче казусът Косово да се окаже спънка пред Сърбия за нейното по-бързо членство в Европейския съюз? Благодаря ви. По време на неформалният ни съвет не обсъждахме въпроса с името, но се радвам, че двете държави, двамата министри и в София продължиха неформалните разговори по отношение на решаването на този въпрос и от изказванията и на двамата по време на съвета. Аз лично съм обнадеждена от това, че е възможно
в обозримо бъдеще този наистина продължаващ изключително дълго въпрос да намери своето решение. Така че да, дали съм голям оптимист, мисля, че съм по-скоро реалист и мисля, че виждам политическа воля и от страна на двете правителства за намиране на трайно решение. Което, разбира се, ще даде тласък и на членството в НАТО и в бъдещата европейска перспектива на Скопие. По отношение на Сърбия, това, което се подчерта и от самите държави от Западни Балкани, се радвам, че го чух днес, и от комисарите и от другите страни, че е по-добре не да се състезават един с друг, а да върват заедно по пътя на европейската перспектива. И точно това дава възможност всъщност тази стратегия. Да не се квалифицират на страните, които са най-напреднали в процеса или такива, които съвсем не са започнали. Зависи от правителствата в всяка една от държавите. Колко бързо ще напредват в този нелек процес, защото ние сме минали и много добре, то не беше отдавна, имаме много добър спомен за това. Разбира се, че диалогът между Белград и Прищина е много важен и никой идеята на европейската перспектива е да внесе стабилност в страните от Западни Балкани, но в същото време Европейския съюз и държавите членки не биха искали да внесат двустранни въпроси и проблеми нерешени в самия съюз. Така че всички двустранни нерешени въпроси между страните от Западни Балкани или със съседите си, които са вече членове на Европейския съюз, трябва да бъдат решени преди членството в Европейския съюз. Федерика, може би, искаш да добавя. Do you want to add something for the question? Искате ли да добавите нещо? On the, well, there is an ongoing dialogue. Има диалог, който тече между Атина и Скопие, текущ диалог, нещо, което е много поощряващо. Стават неща и под егидата на ОНЕ, наистина следим нещата и ние подкрепяме подобен диалог до голяма степен. Нека също така да кажа, че това се отразява положително и в последните стъпки, които бяха предприети от Скопие, от Атина, и ние сме много доволни от това, което виждаме. Наистина, нека да подчертая още нещо. Смятам, че тези двустранни въпроси са винаги много деликатни и общественото мнение е важно от двете страни. И това е естеството на спорове от този, но това е естество навсякъде по света, не само тук, което означава много политическо лидерство, много кураж, но също така и много ясна воля и много ясна представа за това, кое е по-добро за вашите собствени граждани. И смятам, че в момента ни се открива една добра възможност, като имаме връзка между тези поощряващи стъпки и една перспектива, която ще отполза за целия регион и за двете страни, които са в региона и които играят толкова важна роля. Така че аз съм много положително впечатлена и съм готова да подкрепя по всякакви възможни начини текущия диалог, който се развива между Атина и Скопие. Така сериозен ангажимент и се надявам, че ще се стигне до положителни добри резултати скоро. По отношение на това, което се отнася до Белград и Прищина, знаете, че ни улесняваме диалога и това, което аз виждам, е една много ясна воля, една решимост от страна на двамата президенти. На това ниво се премести диалога. Те решиха така. Виждаме едно положително развитие. Те започнаха дискусии по едно законообвързващо споразумение, което ще доведе до нормализация на взаимоотношенията по един всеобхватен начин. И това ще представлява една качествена промяна и подобрение в ситуацията, както в взаимоотношенията между двете страни, така и в региона. И пак мога да кажа, аз ще съм реалистично оптимистична за това, че ще се постигнат резултати до края на нашия мандат, именно края на 2019 година. И последен въпрос. Sorry, if I can add one thing, I'm sorry. Ако позволите да добавя още нещо.
Дайте ми възможност да приветствам и една друга положителна крачка, която беше направена днес. Видях, че има споразумение между президента на Република Косово и Република Черна гора по отношение на граничните въпроси. Ясно е, че могат да се направят положителни стъпки, които ние приветстваме в духа на положителните добросъседски, добрите добросъседски отношения. И подкрепяме пълното изпълнение на това споразумение. То беше току-що подписано и се надяваме, че ще го видим да се изпълни. Австрийският ежедневник Der Standard. Имам въпрос по отношение на Турция. Точно преди началото на пресконференцията разбираме, че нашия колега Денис Ючел е освободен в Турция от турските власти. Затова имам два въпроса. Можете ли да потвърдите тази информация? Говорихте ли с турския министър по този въпрос, който отдавна присъства в взаимоотношенията? И второ, през март, по време на срещата на Туск, Юнкер и Ердоган тук в София, смятате ли, че може отново да се подновят преговорите на Турция за членство в Европейския съюз? Какво можете да кажете по този въпрос? Мога да ви кажа, че в разговорите с нашите турски партньори, ние непрекъснато повдигаме тези въпроси. Такива срещи, такива разговори провеждаме много често. С министър Чалък разговарях вчера, преди няколко дни в Брюксел отново се срещахме. Така че ние непрекъснато имаме срещи и постоянно на тези срещи се повдигат не само въпроси по конкретни случаи, които засягат конкретни хора, но и по цялостните ангажименти на Турция. Защото нека да не забравяме, че Турция не само, че не е кандидат, че е държава кандидат, но и тя е държава членка на Съвета на Европа, така че ние очакваме да се спазват основните права, свободата на пресата и непрекъснато говорим по тези въпроси. Не мога нито да потвърда, нито да отрека конкретни новини, конкретна информация, която току-що вие може да сте получили. Както спомена и Екатерина, това не са въпроси, които ни обсъждахме тук и всичко това е в контекста на постоянните контакти, които ние поддържаме на различни нива. Миналата година на мое ниво, на нивото на комисаря Хан, се провеждаха на министерско ниво, с други думи, подобни разговори. Включително обсъждахме и сътрудничество в конкретни отрасли, като транспорт, икономика, и там също се водят тези разговори. Особено внимание се обръща на турското население. Ние много пъти говорим за институционалните взаимоотношения или процеса на присъединяване, нещо, което е също много важно. Нека да напомня нещо, което всички ви отлично знаете. Турция е кандидат, макар през напоследък да не сме отваряли нови глави в преговорите, но всички ние и в Турция, и в Европейския съюз проявяваме интерес към работа по общия дневен ред, който ще подобри живота на нашите граждани, включително и на турските граждани. И дневен ред, който насочва усилията към общите стратегически интереси, които всички ние имаме в региона. Турция не е само страна кандидатка, но тя е и партньор в региона, макар и не винаги да сме на едно и също становище. И това е ясно от отговорите, които даваме. И имаме различни становища по някои въпроси, но нека да подчертая, един от тези въпроси е и решаването на кипърския въпрос, но той в скоро време ще бъде поставен на масата. Госпожо министър, извинете, искам да благодаря на всички, на министъра, на госпожа Могерини, благодаря и на вас. Thank you.